И методи, ако викна, ти ще се обърнеш, знам. Тони Стораро става на 50. Моя приятел Злато, да си ми жив и здрав, да и лядиш. Пожелавам ти много здраве, много късмет, сбъднати мечти, да се радваш на внуци, правнуци да отгледаш. Следващите 50 винаги така да си номер 1. Обичам те, човека, глас. Празнувай, имаш си празник. Целувам те. Честит рожден ден, Тони Стораро, човека глас. Пожелавам ти да имаш късмет, щастие и най-вече здраве. Ти и цялото ти семейство. Аз лично ти благодаря за всичко, което прави за мен и да знаеш, Гърция те чака. Честит юбилей, Тонка, бъди жив и здрав, а да си успешен, просто продължавай да държиш това ниво. Ти си много успешен човек, ти си много богат човек. Богатството всъщност се измерва с всичко това, за което не си платил. Имаш страхотна съпруга, имаш страхотни деца, внуци, снахи. Имаш глас, който ти е даден отгоре свише, затова те уважават абсолютно всички музиканти на Балканите. Пожелавам ти да продължаваш да правиш готина музика, да радваш хората и да останеш завинаги до това прекрасно семейство, което имаш, да се подкрепяте и да се държите както се държите до сега като едно цяло. Направо сте непобедими. А моя поздрав за тебе е: ние те възпяхме в песен, бе, брат. По повече от това. Още веднъж честит юбилей. Честит рожден ден, честит юбилей, казвам на най-истинския човек и приятел в живота ми. Тонка, бъди здрав, бъди щастлив, бъди обичан и все така на върха и непобедим. Каквото и да кажа за тебе ще е малко, защото аз прекалено много те обичам, прекалено много те ценя и теб и твоето семейство. Пожелавам ти всичкото здраве на този свят и да ни радваш поне още 50 с хубавия си глас. И киварсън. Честит рожден ден, братчето ми. Бъди жив и здрав. Все така най-успешният изпълнител на Балканите. Обичам те. Ти си моят учител, моят брат. Всичко, което един певец, артист, човек може да мечтае, си ти. Обичам те, Тони Стораро. Здравей, Тонка! Честит юбилей! Пожелавам ти да бъдеш много здрав и все така обичан и ценен от приятели, колеги, семейството ти и цялата твоя аудитория, която те обожава. От тук насетне ти пожелавам световен успех. Прегръщам те и весел празник от мен. Здравей, мое пораснало момче. Да си ми жив и здрав. Много, много любов ти пожелавам, много късмет на теб, на цялото ти прекрасно семейство. Израснали сме заедно. Кариерите вървят заедно, успоредно. Изключително много се радвам на успехите на теб, на Фики, на Емрах, на прекрасното ти семейство, че се разбирате, обичайте се и се подкрепите. Добре дошъл в клуба и вече не съм ти батко, защото си на моите години. Обичам те, Тони, бъди ми жив и здрав. Честит юбилей! Честит рожден ден, Тонка! Пожелавам ти да си жив и здрав на първо място. Имаш си всичко в живота. Пожелавам ти от тук нататък много кеф и още много сбъднати мечти и изобилие в живота. Само напред и нагоре. Много те обичам теб и твоето семейство. Поздравявам те от сърце. Весел празник! Честит юбилей на човека глас, на един страхотен колега, син, съпруг, баща, дядо, на един човек, който много обичам. Тони, знам, че си зодия Лъв и си много суетен, но искам само да ти кажа, че годините при теб са една цифра и не значат нищо. Прегръщам те много, целувам те, ценя те като приятел и ти желая да бъдеш винаги вдъхновен, да радваш така феновете си, да подкрепиш своето семейство, да обичаш така приятелите си, да ни събираш по хубави поводи. На здраве за теб, за още много хитове и за следващите 50 години. Скъпи Тони, честит рожден ден, честит юбилей. Пожелавам ти да си здрав, ти и цялото ти семейство, всички хора, които обичаш, най-близките ти, за да може това да ти носи щастие.
И другото ми пожелание, разбира се, е свързано с твоя огромен талант, с твоя невероятен глас. Нека да продължаваш да пееш още дълги години, да носиш много радост на публиката и на хората, които те обичат, хората, които докосваш с твоя талант. На здраве! Честит юбилей, Тонка! Преди 25 години съдбата ни срещна именно през музиката. Още тогава разбрах и забелязах таланта ти, и не само таланта, но и голямото ти сърце. Бъди ми здрав, бъди ми много щастлив, пожелавам ти още безброй успехи, много благодат, много искрени и верни приятели и всичко, което желаеш да бъде и пребъде. Обичам те! Тони, честит юбилей! Ти си любимец на цяла България. Продължавай да пееш с уникалния си глас. Бъди жив и здрав, да ти е живо и здраво и цялото семейство. Поздравявам ги от все сърце и ти желая да бъдеш много щастлив. Тонка, приятелю, знаеш колко много те обичам, бате, през всички тия години, дет сме минали. Пожелавам ти да си много здрав, ти и цялото семейство. Много успивки, да се радваш на живота, брато. Нашето почна са от 50 години. Айде ще се видим, брато. Целувки. Наборе! Наборе, много съжалявам, че няма да мога да присъствам на твоя празник, но съм мислено с теб, с вас и ти пожелавам здраве и хармония за теб и цялото семейство. Един незабравим юбилей. На здраве на теб и твоите гости. Happy birthday, Tony! Happy birthday, Tony! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tony! Честит рожден ден! Желайте много здраве, много щастие и всичко най-хубаво през тези години, останалите години, още 50 години да си ми жив и здрав. Гордея се с тебе цял живот и ще продължавам, докато съм жива, да съм с теб. Обичам те повече от всичко си моето сърце. Честит рожден ден, сине! Кога минаха тия години и за кова 50 години. С тебе се гордея. Ти си моята сила, ти си моето богатство. Пожелавам ти много здраве, много щастие, много успехи. Безкрай много те обичам, сине. Ти си моят диамант.